Така. Здравейте на всички! Темата, както казах преди малко, преди да пусна записа, е специално избрана от мен, интуитивно така усетена, естествено преживяна от мен самата и много често работена с клиенти. Нали? Много често, изключително често. Искам първо да си обобщим, да си припомним и да сним каквото и да е, за който както резонира, какво е сянката ни. А, Сянка, така наречената сянка, е нашата, да кажем, негативна страна от характера, да кажем нашите така лоши, да ги наречем, качества, нали, после ще говорим малко повече по тази тема, но това е нашата по-тъмна страна, по-така тази, която често я крием, много често не си я признаваме, но тази нашата така тъмничка страна на светлата част. Да кажем, нощта на нашия характер, нощта на нашата персоналност. Това е нашата сянка. Тя е изключително много важна за нас. Тя е част от всеки един човек на тази земя. Никой няма човек, който да няма сенчеста страна. Ако някой ви убеждава, че той е, нали, много добър и така нататък, перфектен и видиш ли няма сенчеста страна или пък на 100% е отработил, нали, аз лично смятам, че на 100% отработване няма. Ние се научаваме просто да си я така опитомяваме, така да си я укротяваме и да я превърнем даже в наше не оръжие, ами такова, в наша суперсила. Нашата сянка може да бъде наша суперсила. За това малко по-нататък. Това е сянката. Сянката е нашата нощ, така да го кажем, на личността. Как да я разпознаем? А, Сянката може да я разпознаем първо, нали, ако не сме си я намерили все още ние лично за нас, можем да започнем да наблюдаваме хората около нас, как ние реагираме на тях. Ние сме много добри в това. Да реагираме на хората. Да ни дразнят, да ни ядосват, да ни пречат, да им намираме кусури, там сме много добри. И затова най-добрият начин да намерим нашата сянка или така да отворим вратичката, да видим какви са нашите сенчести страни и да видим какво ни дразни в хората. Какво ни дразни в хората, на какво се възмущаваме в хората, даже с какви епитети обиждаме, когато обиждаме или си мислим. Нали? Всеки знае, когато шофира или когато някой го ядоса, те имаме някакви си епитетчета, които даже и да не ги казваме на глас, те минават през главата ни. Това са двете неща, които така за в момента мога да ви кажа да наблюдавате, ако не сте се открили, нали, сенчестите страни. Какво ви дразни в хората? На какво се възмущавате в хората? Привет, привет! На какво се възмущавате в хората и какви обидни думи използвате или така епитети използвате за хората. Пак казвам, като шофираме, като гледаме телевизия, много често срещано при предаванията. Обърнете внимание, особено тези лайв формати, нали? Аз поне това го наблюдавам. Изключително силно проявление на сянката имаме тогава, когато гледаме, да кажем, телевизия или някакви такива формати, които са с много хора. И почваме сега, я виж тая, я го виж тоя, нали? Вижте какви кусурчета намирате на хората. Не казвам, че 100% от това, което ви дразни и 100% от кусурите, които намирате на хората, са ваша сянка, но това е така червен флаг. Повече, нали, за тези подробности и как точно да разберем дали това е сенчестата ни страна или е нещо друго, или са убеждения и каквото да било друго, ще говорим в предстоящата работилница, която мисля да направя на тази тема. Още не съм и обявила дата.
тя ще бъде изцяло на живо, може би около 2-3 часа на живо, но обмислям и вариант, който да може да е и за хората, които не могат на живо да се включат. Но затова ще следите групичката, защото все още не съм така си измислила дата, кога да я проведа. И също ще съм ви много благодарна, ако нали, вие тук присъстващите, ако някой има интерес към такава работилница, нека да ми пише да се свърже с мен, за да може да уточним кой е най-добрия вариант за дали присъствен, дали на живо и така нататък. Та така, как да я разпознаем, казах ви вече долу-горе. Естествено, другия начин да разпознаем нашата сянка е да наблюдаваме себе си. Това е най-добрият начин. На много хора не им се получава, след малко ще ви кажа защо, но най-добрият начин е да наблюдаваме себе си. Какви негативни прояви имаме ние? Какви така наречени негативни качества проявяваме? Какви негативни емоции имаме, като емоции, гняв, нали, такива, тези много силните чувства, какво се случва в нас вътре. Някои от нас проявяват навън своите чувства, да кажем, гневни са, те навън го проявяват. Там ще викат на човека. Ако са децата, ще им се скараме, там ще ги накажем, нещо е такова. Ако е нали, на друг човек, пак по някакъв начин външно ще изразим гнева. Обаче има и една друга група хора, които потискат своите емоции навътре. Това не означава, че те ги нямат. Това не означава, че те не се гневят, не се ядосват, примерно. Те не са тъжни, те не са разярени, нали? Как да кажа, не се чувстват някак, така както обаче смятат, че не е правилно да го показват навън. Това е вече малко по-дълбока, когато имаме такива хора и се изисква малко по-дълбока работа с личността, да разберем защо този човек се е формирал така характера и такива убеждения, че трябва да крие нещата вътре. Защо нали не го показва. Та така, третата точка на разпознаването е следенето на нашия характер, запознаването с нашия личен характер и така можем да си извадим лека по лека най-силните ни сенчести страни. Ако някой има въпроси или нещо вмятане до тук, може да каже. Следващата точка, на която искам да обърна внимание, много голямо внимание, относно сянката ни, това е потискането, скриването или непризнаването на сенчестата страна. Нарочно съм си написала 3 думи. Потискане, скриване и непризнаване на негативните качества. Такива хора обикновено смятат за себе си, това са много често срещани хора, имайте го в предвид, такива хора обикновено смятат за себе си, че те са много добри. Те наистина са добри, обаче те самите смятат, че са много добри. Добре, после ще го гледаш на записа, аз ще го пусна в групата. Такива хора смятат за себе си, че те са много добри, имат много голямо сърце, те са много отдадени на другите, всеотдайни, помагащи, услужливи, те са винаги на среща и смятат себе си за добри хора. Нали, аз съм добър човек, аз нищо лошо не правя. То е така и не е така. Защото всеки добър човек, така образно да го наречем, нали, добър, защото то по тая дума, тая характеристика много неща има назад, но всеки един човек, който има такива добри качества, които всички ги виждат, които много примерно помагащ, самоотвержен и така нататък, всеки един такъв човек задължително има сенчеста и тъмна страна. Няма начин да я няма. И тук идва скриването. Много често срещам хора, които скриват, неумишлено, тук подсъзнателно скриват своята негативна страна с идеята, че
При децата, примерно. Дайте да започнем от децата. Детето, някои естествено деца, скриват и потискат своите негативни чувства, за да могат да бъдат доброто дете, да бъдат хвалени от мама и от тате, да бъдат, секунда само, да бъдат, ако са две-три деца в семейството, много често това дете се стреми то да бъде най-доброто, най-хваленото. Нали? Родителите да могат да го признаят, че по този начин детето получава признание. Много съм добро, много добре се уча, много добро поведение имам, аз не пия, не пуша, примерно. Обща картинка. Аз не лъжа, да кажем. Аз не изпитвам негативни емоции. Аз не съдя родителите си. Каквото и да става, аз не ги съдя. Аз съм окей. Всичко е, аз съм по средата, тук, нали, лавирам някак. И родителите много дълго време смятат, че това дете е точно такова, каквото им се представя, че то няма такива много силно изразени негативни качества, чувства и емоции. Някой може би разпознава, нали, това поведение е било в себе си, в децата си или в хората. Един такъв възрастен обаче става, пак казвам, той е добър, той е услужлив, той помага на приятели, на семейство, той винаги е насреща, но такъв един възрастен става много добра, за да ни прозвуча, нали, много грубо, но хайде, аз съм си такава, така че такъв един прекалено добър и услужлив човек става много добра изтривалка и много добре използван от манипулаторите и от хората, които не са чак с толкова чисти сърца в живота. И тези много добрите хора, за тяхно съжаление, си привличат много често точно такива манипулативни личности или личности, които да ги използват, макар и не да ги използват, даже не на 100% и в техен ущърпа, просто защото те се раздават. Но тези добрите хора имат толкова силна, потисната сенчеста страна, за която те даже не знаят, че тя съществува. И когато започнат евентуално да вървят по пътя на личностното развитие и започнат, нали, да работят със себе си, да посещават било то курсове, вебинари или терапевти, който и да няма значение, тогава те имат челен сблъсък с негативната страна от характера си, с сенчестата си страна и първоначално за тях е огромен шок. Те не могат да си признаят, те не знаят, те не разбират изобщо как могат да имат такава негативна страна, сенчеста страна. Те изобщо, понеже случва ми се много често да работя с такива хора и затова искам много голямо внимание да обърна точно на на това непризнаване и скриване на сянката, което е станало някъде назад в живота. Точно тези хора, които не осъзнават сенчестата си страна, за тях сблъсъка е най-голям, челен с сянката. И им трябва малко повече време и малко повече усилие, според мен, да си признаят наистина, че и аз съм гневен понякога. Да, и аз имам някакви негативни мисли, примерно, за хората. Да, и аз обиждам, примерно, на ум, на глас, в конфликт и така нататък. Да, и аз имам такива чувства. Просто добротата, услужливостта, всичките тези добри неща, които излизат отпред, са щит, те са маска на този човек. И той смята, че така е много добър, как да кажа, и понеже е много добър, всички и те така ще се отнасят с него, с добрина. И така, веднага влизаме в следващата точка, която искам да ви кажа, така да ви разясня. И това е една от моите специалности, с които се занимавам. Това са
Убежденията. Днес ще говорим специално за убежденията за лошите качества. Убежденията за сянката. Като, например, ако някой се сети за убеждение, сега докато говорим, моля да го напише или да го каже, защото това е много важно да осъзнаем нашите лични убеждения. Там много често хората какви убеждения имат. Особено, нали, тези добрите хора, големите сърца. Те смятат, че прави добро, за да получиш добро. Няма нищо лошо в това убеждение или в тази поговорка. Но, когато ти не знаеш докъде да стигне доброто и къде почваш да се раздаваш и къде вече ти не спазваш личните си граници, отсреща не получаваш еквивалент на твоето добро. Ти нарушаваш баланса в Вселената, ти нарушаваш твоя личен баланс на даване и на получаване, защото такива хора обикновено те само се раздават. Те само се раздават. Те почти никога не молят за помощ, те иначе са много оправни като цяло, трудно искат помощ, трудно си признават, че нещо им е трудно. Те са иначе, този тип хора са така оправни, да го кажем. Имат много силни страни, някои са много силни в работата, защото тук много зависи, нали, мъже, жени, като цяло, но това убеждение прави добро, за да ти се връща добро и да очакваш добро от всички хора да ти връщат, е всъщност едно негативно, грешно убеждение, което много често пречи на тези хора, които го имат и които имат себе си за добри. За така много добри, с големи сърца. Много често срещам точно това убеждение как влияе на хората. И подобни, като например пак свързани с доброто, нали, да кажем, хората, когато ти си добър с хората и не показваш лошите страни, хората ще те приемат по-лесно. Те няма да те съдят, няма да те сочат с пръст, ти си по-удобен. Когато ти си добър, си удобен. Когато ти си добър, не си критикуван, никой не те напада. Защото си добър. Да, ти можеш да бъдеш използван, да, ти можеш да бъдеш, как да кажа, даже и пренебрегван понякога от партньора, особено от близките. Но ти няма да бъдеш рязко и ярко критикуван, нападан за твоята персоналност, защото твоята персоналност всъщност, която е изградена от плюса и минуса на характера, нали, от деня и нощта на характера, от хубавото и лошото в характера, твоята персоналност, индивидуалност всъщност е едно цяло. Тя е плюса и минуса заедно, приведени в баланс. Това е целта на нас като личности. Това е пътят на нашата душа, ако трябва така да се изразим, да сме балансирани в двете си половинки, така да го кажем, плюса и минуса. Като една батерийка имаме плюс-минус, обаче работим перфектно в баланс с тези двете неща. Убежденията свързани с хората. Да, бъди добър, лошите никой не ги обича. Много често, нали, биват критикувани, отхвърлени. Бъди добър, за да не те отхвърлят. Бъди добър, за да те приемат. Нали. Има много убеждения, свързани и с Господ. Ако съм добър, ще отида в рая. Нали, с религията и с Господ изобщо. Ако съм добър, ще отида в рая. Ако, нали, съм лош, съответно ще отида в ада, ще си платя за грешките и така нататък, и така нататък. Има също един израз, който аз лично много харесвам, и той важи точно за това крайно влизане в добрината, услужливостта и тези раздаването в тази, нали, ярката крайност. И това е току-що ми беше в главата и сега изхвърча. След малко ще се сетя, край изчезна. Другите убеждения, които имаме,
са: прикривай си гнева, защото на никой не му е приятно да те види гневен, примерно. Или прикривай си тъгата, силната тъга, защото кому е нужно да те гледа така? Давай, скривай ги тези неща. Те не са важни. Потискай ги чувствата. Никой не е длъжен да те гледа, да ти съчувства, да те търпи, ако щеш, нали. Скривай ги тези чувства. Така е по-удобно. Така е по-добре. Замитай ги някъде. Много, много да ни говорим на тая тема, нали, ако може. Какво ще кажат хората е огромен наш проблем, огромна работа иска тази тема, с какво ще кажат хората. И пак отиваме там, дали няма да ни отхвърлят, оттам от кръга, където сме, от училище, ако щеш, когато сме деца, дали няма да бъдем отхвърлени. Когато работим с убежденията, тук искам да ви кажа нещо по-надълбоко, когато работим с подсъзнателните убеждения, много често едно привидно убеждение или привиден страх от отхвърляне на хората, на обществото, на много дълбоко подсъзнателно ниво е или отхвърляне, Бог ще ме отхвърли, Бог ще ме забрави, нали, и така нататък, или едно друго много силно убеждение е аз ще загубя себе си, равносилно на аз съм нищо. Сега може да ви се стори много странно това като убеждение, защото съзнанието не го пази това убеждение. Ние съзнателно не знаем за такова убеждение, но то излиза много често в сесиите, когато работим с подсъзнанието. Едно дълбоко подсъзнателно убеждение аз съм нищо или аз ще бъда отхвърлен, непризнат от Бог, за хората, нали, които вярват, имат много тежки подсъзнателни убеждения, свързани с религията. Каквато и да е, тя няма значение. На тези хора, тези силни подсъзнателни убеждения в ежедневието, в сегашния им живот им влияят изключително силно. Толкова силно, че чак не мога да ви обяснят, нали, всеки един случай колко силно влияе. Едно убеждение подсъзнателно, което ние не осъзнаваме, пак казвам, ние не знаем, че го имаме, едно подсъзнателно убеждение аз съм нищо, в днешния ден, във вашия живот, може да ви накара да се раздавате прекалено, да сте прекалено добри, за да бъдете, нали, част от нещото, да сте прекалено услужливи, постоянно да помагате на децата. В смисъл такъв, когато вече те са на по-голяма възраст, постоянно да продължавате да се грижите за тях, да ги обслужвате, да им оправяте стаите. Много е важно това, особено в нашия кръг тук на жени, които сме се събрали. Деца да ги издържаме, когато те станат пълнолетни. Много тясно свързано е убеждението аз съм нищо на подсъзнателно ниво с тези проявления в нашия съзнателен живот. Проявления, които ние всячески показваме, че сме там на среща да се раздаваме на 100%, за да може децата да стоят около нас, да сме угодни, да сме услужливи, мъжа да стои при нас, децата, родители, приятели, познати, колеги. Ние да сме той, за който казвате, той е с огромно сърце. Много голямо сърце. Много често хората с големите сърца, не случайно обръщам внимание точно на този аспект. След малко ще отидем, нали, към другото проявление, но това просто е много често срещано и аз го срещам много често. Хората с тези големите сърца, които наистина са добри, те наистина са услужливи, имат много, много, много тежко проявление на сянката, обаче понеже те я потискат, това проявление излиза
като бърнаут, така се го представете. Това проявление при тях излиза като атомна бомба. То избухва, ама като бърнаут, само че така емоции да излязат един вид. По-скоро като атомна бомба. Те потискат, защото са много добри, нали? Търпят много. Но характерно качество за хората с големите сърца, много добри са, е прекаленото търпение. Те търпят много, насъбират и в един момент изригват срещу ситуация, човек, няма значение какво ги провокира накрая. Те изригват и най-близките, които видят това изригване, си казват: ма чакай малко, той, тя, той човек не е такъв, той е добър, той никога не вика, той никога не се кара, той винаги, нали, от него да мине, винаги помага, той винаги е, нали, винаги е плюса. Винаги. Той няма лоши проявления на характера. И изведнъж сянката излиза с атомна сила, сила на атомна бомба и изригва. Тези хора могат да изригнат с такава сила, че да унищожат всичко около себе си. Смисъл. Толкова да са събирали, толкова да са потискали, че в момента на изригването да решат да се развеждат, да хвърлят, да късат, да слагат хикса, работа да сменят, държава да сменят, да избягат, ако могат, защото, нали, най-лесно ще е да избягат от проблема. Това са Това е характерно за всички такива хора, които залитат в прекаления плюс на нашата личност. Та до тук спирам с прекаления плюс. Сега отиваме в прекаления минус. Нали, в прекалено голямото проявление пък на сенчестите страни, но тук човека пак не го осъзнава. Когато човек е с експресивни емоции, чувства, които показва, той ги казва, той ги говори, те излизат навън. Много често този човек, тези хора, живеят дълго време своя живот, без изобщо да разбират, че те са пък в крайност на минуса на сянката си. Това, примерно, аз съм от тези хора. Аз съм такъв човек. На мен, нали, мога да ви дам даже и сега по темата, като се сетя за някой пример. Хората, които нямат никакъв проблем да си покажат чувствата, било то с лице, с уста, с действия, тези хора много често залитат в минуса. Те стават прекалено гневни, прекалено ядосани, прекалено мрънкащи, прекалено критични, прекалено перфекционисти също е качество. Прекалено в минуса. Прекалено от средата отиват в минуса на собствените си характеристики. Всеки е различен, естествено. Аз сега изброявам каквото се сетя. Обаче, понеже тези хора, които могат да изразяват чувствата и емоциите си, хубавите и лошите, само последно да вметна. Тези, които са в прекаления плюс, нали, добрите и така нататък, особено характерно е за мъжете, те даже положителните емоции или тези емоции, да кажем, мъчно ми е, загубил съм човек, тъгата, те даже това не си позволяват да покажат. И да се върнем на минуса. Хората, които така хубаво могат да покажат, цял ден да мрънкат, 3 дена да са недоволни за една ситуация, да са гневни, да са яростни, там. Вие си измислете нататъка, вече всеки следствие на неговия характер или каквото вижда около него. Пишете, ако искате, нали, добавете някоя друга характеристика, която аз евентуално пропускам. Но това са хората, които стоят много дълго време в минуса. Те изобщо не го осъзнават. Те са много силни там в тези проявления на сянката и са затънани в минуса в сянката си. Много дълги години. На мен ми трябваха изключително много години, за да разбера,
че това, което правя аз, това, което ми е лесно да го проявя и знам, че ми е, как да кажа, защото понякога е сила, но и, нали, и за балансираното ще говорим след като минем, нали, минуса. Аз изобщо не разбирах, че това е проявление на сянката. Аз смятах, че просто съм с такъв характер, че това е хубаво, нали, че не всеки го има и видиш ли аз, като мога да съм супер много гневна и е чудесно. Нали. Аз като се разгневя, всички около мен изчезват, децата бягат, а, партньора, примерно, нали, така много ни се разправя. Приятели, познати, пък въобще да ни говорим, нали. Всеки стои настрани, оп, чакай да ни я ядосваме. Чакай да ни я гневим. И това е, когато сме отишли в минуса на нашата сянка, нали, в тоталното нейно проявление на сянката, ние пък не осъзнаваме колко сме лоши. А ако другите не осъзнават колко добротата понякога им пречи, ние не осъзнаваме пък колко лошотата ни, колко от тези минусовите наши черти и проявления, колко те ни пречат, колко те отблъскват хората от нас, колко те карат близките ни, които, нали, не могат да избягат, пък да стоят на дистанция, да стоят така внимателни, да следят за всяко наше действие и когато видят, че се надига бурята, да се покриват някъде или, нали. В един момент такива хора с много силно проявена сянка остават сами много често. Защото постепенно, даже и приятелите им, лека по лека, започват да странят. Не точно да ги изоставят, но абе, така, нали, да не се виждаме толкова често, защото ти има, нали, той е негативният човек, той натоварва изключително много. Той е изключителен голям съдник, примерно, критикар и така нататък. Той натоварва. Хората започват да го отбягват. Предполагам, че до тук всичко е ясно за плюса и за минуса. И сега искам да ви кажа един въпрос, който да се зададете. Който въпрос аз като го чух преди години, не помня вече къде беше наживо в пространството, нямам спомен къде точно и кой го каза. Задайте си един въпрос. Аз мога ли да живея с... И си кажете името. Аз мога ли да живея с Нели? Тази, която е. Или там. Аз мога ли да живея с Мая? Искам ли? Аз мога ли с Мариета, Елена, всичките, нали? Кажете си. Аз искам ли да живея с себе си? Все едно отсреща е човека. Как бих се чувствала, ако живея с себе си? Как бих се чувствала, ако имам такъв партньор, такава майка, такава приятелка? Как бих се чувствала? За мен този въпрос, ти би ли живяла със себе си, на мен ми преобърна живота. Защото аз бях готова явно тогава да се го задам. Зададох си го. Питах най-близките, каквото имах да ги питам. Отговорите естествено не ми харесаха в началото. Но тогава взех решение, че аз не мога да продължавам да живея в моята сянка и да я смятам за нещо вау, че съм голямата работа, защото там пък и в егото залитаме, естествено. Отиваме и когато сме прекалено в плюса, и когато сме прекалено в минуса, егото винаги влияе. Егото винаги е там. Прекалено в плюса хората смятат, че те са изключително добри, те заслужават само най-доброто, хората трябва да им дават най-доброто, хората трябва да се отнасят с тях така, както те се отнасят, нали, с тях и така нататък, така и другите, които са в минуса. Че не видях коментара. Да, ето, точно. Така сме всички, така намираме пътя. Точно. Когато осъзнаеш, че не искаш да живееш с себе си, готов си да си отговориш на този въпрос, да си кажеш, май, нещо
Не е окей тук. Май нещо не правя както трябва. Нещо не е както трябва. Тогава започваме да търсим начина. Начина е, накратко казано, нали, опознаване на себе си, търсенето, нали, на нашата вътрешна същност и идентичност. Има много методи за това. Всеки един човек в един момент от неговия живот се намира неговия точния метод. Неговото точно разбиране, неговия точния човек също. Нали. Знаете всички, не всеки може да ви е ментор, не всеки може да ви е учител, не всеки може да ви е терапевт, примерно. Но когато си отговорим искрено на въпроса аз искам ли да живея, бих ли живяла със себе си, тогава може да започне нашата трансформация или карването на минуса и плюса в баланс. Това е нашата цел. Целта е ние всички качества, които ги имаме, положителни, отрицателни, каквито и да ги смятаме ние, тези качества, те си остават в нас. Никога не дейте да вярвате на хора, защото аз съм го чувала много пъти в живота си, преди години. Никога не дейте да вярвате на хора, които ви казват, ти трябва, примерно да кажем, имаш негатив, гняв, примерно, много силно проявление на гнева и някой отсреща ти казва, ти трябва въобще да нямаш такова чувство. Ти трябва изобщо това да го изкорениш от себе си. Ти трябва, нали, да станеш тотално от другата страна. Не е вярно това. Един гняв от минуса, преведен в баланс, знаете ли какво е? Това е вашата суперсила. Един гняв, който е балансиран, естествено не го проявяваме вече като гняв, обаче той е част от нас, това е такъв човек може да бъде човек, който много ясно отстоява себе си, много ясно отстоява личните си граници, човек, който не го е страх да се заяви. Това е, за мен, това е супер силата на гнева. Супер силата на гнева. Вие можете да си помислите за ваша сенчеста страна, нали, такова негативно, силно проявление или пишете, нали, в коментар, или сами си помислете какъв би могъл да е баланса на вашата негативна емоция, на вашата негативна сенчеста страна. Всяка една, пак казвам, всяка една негативна страна, всяко едно негативно чувство, един примерно силно критикуващ човек може да стане изключително добър съветник и ментор. Стига да постигне баланс. Ето, той няма нужда да го изкоренява това качество на нула, да го докара. Нали, нямам го вече. Не може да го нямаш, ти така си създаден. Ти го имаш, ти така си се родил. Ти се раждаш с една матрица. Сега сещам за Ерен, която е тук с нас. Ти си имаш твоя там карта, твоя персоналност. Дали астрологията ще погледнем, дали нумерологията ще погледнем, дали human design, нали, ще погледнем тези науки, които ни дават по-обстойна картина за нас самите. Ние се раждаме с определени черти на характера. Ние ги имаме. Те са наши. Ние не можем да ги хванем и да ги изхвърлим в коша. Те са ни дадени, за да извлечем ползата от тях и да ги балансираме. Това е. Това е. Те за това са ни дадени. Нищо не изхвърляйте. Просто го трансформирайте и го сведете в баланса и в тази форма, където то да ви е суперсила. Където то да ви носи позитиви. Където то да ви носи хубави чувства, хубави емоции и по такава, то не е точно позитивна енергия, е такава слънчева енергия, ведрина. Когато човек работи с сенчестата страна, изобщо, нали, с личността, но с сянката, особено когато отработваме негативните ни качества, на нас лицето ни се променя, тялото ни се променя, стойката ни се променя, излъчването. Много често даже се подмладяваме, когато започнем да отработваме
повече и повече негативни неща в нас. Ние сме енергия. Енергията се променя. И когато не стоим толкова много в негативната енергия на там мрънкане, оплакване, недоволство, критикуване, съдене и така нататък, и така нататък, ние се променяме. Енергията се променя. И така, искате ли до тук нещо да вметнете, да питате, да нещо, нали, някой да каже? Защото аз сега ще ви кажа, нали, как можем да я опитомим тази сянка, как можем, нали, да я балансираме. Но бих искала да чуя дали някой има до тук въпроси, нещо, което да му е интересно или което да е чул сега и да иска да попита за него, за да може да отговорим. Да, в коментар всеки може да си го отворите. Хайде, аз ще го прочета за записа после. А Ирен пише, да, точно така е, даже когато усещаме сянката, това е ключов сигнал, че е възможно да сме в неправилна среда или, секунда, ще ми пречи, или сме, или не сме в нашия си път. Тук малко ми закрива. Когато се прояви, е редно добре да се огледаме къде се намираме. С това за мен е най-полезна. Точно така. Точно така. В момента, в който си я признаем първо, че съществува, защото наистина много хора не си признават, много хора не знаят, примерно ти отстрани виждаш човека какъв е, какви характеристики притежава, какъв характер има и къде е, примерно в негатива, можеш да му го кажеш даже на човека. Но ако той още не го е видял, по-скоро ще ти се обиди, отколкото да, да го проумее и да тръгне да балансира и да променя нещо в себе си. Ето, това е друго убеждение, което се сещам. То не е точно само убеждение, защото се случва в реалния живот, когато хората не са готови да чуят нещо за себе си. А ти, примерно, си директен и искрен с тях и им го казваш в прав текст, те се обиждат. И хората, които са пак от тези, нали, прекалено добрите, те много внимават какво говорят с другите. И те изключително рядко казват на другите директно какво не са доволни от тях. Ама не да ги обиждат, просто директно. Прекалено добрите хора имат една, за мен, изключително негативна черта, да не са искрени. В смисъл, те не казват, чакай сега. Тук, примерно, тук ти ме дразниш. Тази част от твоя характер е в едни партньорски отношения, да кажем, или приятелски. Това не ми харесва в тебе. Не, те прекалено много търпят и когато, понеже имат убеждението, че отсреща хората ще се обидят, имат страх да ни загубят приятелството, да не бъдат отхвърлени. И пак отиваме към убежденията, които преди говорихме. Евентуално на подсъзнателно ниво да са, да не са част от цялото, да са аз съм нищо и така нататък. Мога да кажа нещо от една такава критика. Когато това беше преди доста години, обаче пък много ми помогна точно тая критика. Значи е било 2016, аз съм в развод и само съм застанала и мънкам, нали, сега ще глупости, как ще оправя, какво ще правя. И една приятелка ме слуша, накрая вика, аз ти си мънкала, бе, аз ти се оплаквала, аз да ми се стигни малко. Направо ми дойде като шамар, но ми помогна много и се изправи всъщност на крака. Точно така. Ето ти тогава, в ония момент, с помощта на приятелката съответно, ти си усетила, ти си видяла къде ти е, как проявяваш сянката си. И точно тогава може да ни е най-големия трамплин и както Ирен каза, това ни е ключовия момент. Да си видим сянката, да я признаем, да си признаем негативните ни проявления и качества, това е първата стъпка към отиването към баланса. Не искам да използвам думата точно промяна, защото
То е по-скоро за мен балансиране. Нали? Няма как да го изключиш. Yes, ready and doing. Yeah. Така че нищо беше, че включен микрофона, ама аз си го изключих. Така че това са ни първите ключови моменти. Аз искам ли да живея със себе си? Слушайте хората около вас, които са достатъчно смели да ви кажат къде евентуално някъде не сте точно там, където трябва да сте. Много са ценни тези хора. Не се намират често тези искрените, които да не ги е страх да ви кажат истината. Ако имате такъв човек до себе си, пазете си го и питайте го често, бъдете смели да чуете той какво ще ви каже, защото само може да ви помогне такъв човек. Аз смятам, че тези хора са голямо богатство. Когато са в баланса и са излезли от критикарството и съденето и така нататък. Тези хора могат да са много полезни, защото аз лично години наред, живеейки в сянката, никой, понеже бях супер, нали, ярко, гневна и така нататък, много експресивна, никой не се осмели да застане срещу мен и да каже: чакай, ти нещо не си там, където трябва да си. Ако нещо успяваш да го видиш в себе си, можеш и да го излекуваш. Точно, това е ключа е да го видим. Защото ние много дълго време не го виждаме. Нали, дали сме пак по-скоро в плюса залитнали или в минуса, ние не виждаме, ние не знаем какво се случва. И то идва естествено, нали, по пътя на трансформацията, по пътя на личностното осъзнаване. Всичкото идва по този път. Та така, само да се погледна. Да. Как може да ни бъде полезна сянката? Аз вече ви казах. Сянката може да ни бъде полезна, когато ние я видим, когато започнем да работим в посока балансиране на сенчестата ни страна, на тази минусова енергия, която поддържаме, да я вкараме в баланса, тогава тя ни е от полза. Точно тогава тя е нашето вътрешно оръжие, ама не оръжие, нали, да се бием с хората, ами за нас. Това е нашата вътрешна сила, супер сила даже, ако щете. Тогава сянката на нас ни е полезна. Всяко едно наше негативно проявление, негативно качество може да ни бъде полезно, като го трансформираме в балансираната му версия. Тук иска работа със себе си. Аз лично, за мен, това, което съм открила и с което се занимавам, това е работа с подсъзнателните модели, убеждения, защото там подсъзнанието ни, пак ще ви припомня, чували сте го вече, подсъзнанието ни е 95% от нашия ум, съзнанието, което сега ние използваме, е 5% от нашия ум. В съзнанието са плюса и минуса, то е дуално. Там е егото, там е доброто, лошото, съденето и така нататък. В подсъзнанието са нашите преживявания, чувства, такива убежденията, нали, подсъзнателните убеждения. Убежденията, които някога сме формирали, защото са ни трябвали, те са ни послужили по някакъв начин, но вече не ни служат. Тези 95%, където е нашата, така да си го кажем, нашата история, там е нашата същност, там е нашето същество е там е пътя на душата. В тези 90% е всичко, там е паметта на всичко, на цялото ни съществуване. С него, ако не работим, съзнанието ни съдържа тази информация, която да е така бустерна и да успеем. Естествено, много неща могат да се постигнат на съзнателно ниво, но тук говорим за хора, които са изключително много вече
личностно развити, осъзнати и съзнателно могат да променят нещата в живота си. Но винаги има проблеми, с които е желателно да се работи с подсъзнателната част от нас, от нашия ум изобщо. Та така може да ни е полезна сянката. А възможно ли е да се опитоми сянката? Аз смятам, че това е единствения начин сянката да бъде в наша полза. Да я опитомим, да си я възпитаме, така да си я култивираме, че, както децата, да си ги възпитаме, да си ги научим така, нали, както е добре, както би било и за тях и за нас добре. Всичкото е въпрос на баланс и на стъпки последователни, за да може на нас да ни е добре. Да, аз смятам, че сянката може да се опитоми и да стане един много добър наш вътрешен домашен любимец. От гнева можем чудесно да се направим, нали, едно малко пухкаво там измислено домашно любимче. Същото може да го направим и от критикуването, същото може да го направим, нали, и от положителните, който залита в позитива, защото там пък, когато хората, които залитат в позитива, пак ще го кажа нарочно, за да се чуе, те не могат да отстояват лични граници. Те не могат да се заявяват, защото трябва да са много добри. Те нямат тази вътрешна сила и смелост да се заявят. Хората, нали, ще ги осъдят. Някой ще им се разсърди, друг ще ги остави. Нали? Тези хора не могат да отстояват личните си граници. Много им е трудно и биват често манипулирани, използвани и много често попадат и в токсични връзки. Но за токсичните връзки, там специалист е нашата Ирен Ценова, която даже от 20 септември вече започна нейната група, свързана с токсичните отношения, как да излезем, сега карам по спомен, как да се справим, когато сме в токсични отношения или излизаме от тях, или вече сме излезли, за нарцисистите и така нататък. Но това е нейната тема, за която аз съм изключително много въодушевена, защото много ми резонира и на мен. И така, работете, момичета, с сянката си. Работете с негативните качества. Те не са ви в полза, когато са в крайност. Те никога не са ви чак толкова полезни. Да, и аз ще съм ви гост-ментор, и аз ще съм гост-ментор в твоята програма. Да, много се вълнувам за това, да се срещна с момичетата и да видим каква тема ще обсъдим там конкретно, за да помогнем на колкото се може повече, в случая жени, защото там предполагам, че са повече жени, да разберат себе си, да излязат от негативните си проявления, каквито и да са те, да се съберат, да знаят къде са им силните качества, как да отстояват себе си, личните граници и изобщо да не попадат в токсични отношения. За съжаление, много често срещани отношения. Просто светът е такъв. Но ние не можем така да останем, ние сме длъжни, аз смятам, че ние сме длъжни да вървим напред и да се апгрейдваме, да ставаме по-добрата версия на себе си, чрез така заставане пред огледалото от време на време и да се зададем въпроса: аз този живот искам ли го, аз тая искам ли я, такава каквато е, и така да сме честни със себе си. Бъдете честни със себе си. Това е моят призив към вас. И ако не успявате, намерете някой, който е честен с вас и ви обича. Или, нали, някой терапевт, ментор, който също би бил така леко и меко да ви каже нещата такива, каквито са. Имате ли, момичета? Това е края на нашата тема. Ще ви кажа след малко и каква е изненадата и така бонуса за тези, които сте били наживо. Но първо искам да чуя някой има ли въпроси. Можете само да си пуснете микрофона и да го зададете въпроса.
можете да напишете, а който иска може да се включи и с камера. Значи аз не мога да пиша, защото ми е на латиница и по-трудно клавиатурата. Значи аз осъзнавам сега, много ти благодаря, защото много така вътрешни мисли ми дойдоха по време на целия вебинар. Много се радвам. Осъзнах, че аз съм си опитомила сянката и то от години. Аз бях много гневна, обиждах хората, виках на най-близките си. Отдавна съм го махнала това нещо от живота си, но продължавам да съм много директна и понякога обиждам хората по този начин със спокоен тон, разговарям, но казвам и си отстоявам своето. И понякога това обижда хората, отблъсква ги, отдалечава ги. И аз продължавам да се упреквам, че не съм махнала още тази черта от характера си, но аз не мога да съм фалшива. Каквото виждам и какво ми е на сърцето, го казвам. Това е. Тук точно в тази директност, нали, можеш да си така първо сама на себе си, нали, да си зададеш няколко въпроса, като понеже когато сме директни, също можем да залитнем в негатива на тази Да. характеристика, така да го кажем. Ако си прекалено директна, казваш неща, които другия не е търсил, примерно съвет и така нататък, и си често така директна, също може да си все още в негатива. Запитай се себе си. Някой търси ли ти мнението? Примерно, нали? Някой търси ли ти мнението или ти просто го казваш, хей, така, защото ти си решила да го кажеш. Анализирай ситуацията, защото директността също може да е все още в негативното си проявление. Защото, ще ти кажа защо. Защото ти, ако си го отработила така, че ти не можеш да го махнеш, пак казваме, ако си я балансирала тази директност, много по-малко ще са хората, които да ти се обиждат. Даже те ще намалеят, те ще изчезнат. Ако ти я сведеш баланса, така че да не натрапваш. Представи си, примерно, ти си на среща с някакъв човек или там мъжът и децата, няма значение. Двама човека и единият от тези двама човека постоянно е директен, без да е питан, без да са му искали мнението, той просто хвърля директност. Никой не обича такива хора. Защото Аз я. не го казвам, Не, аз не казвам ти. понякога се налага, нали, в процес на разговор или Да, в да. процес на съжителство или нали, просто се налага да си дам своето мнение и като има критики да ги кажа и след това се упреквам. Защо го казах? Виж, този човек не се почувства добре. Ами, виж сега, щом имаш такива чувства ти самата, защо го казах, нали, вече да обръщаш към себе си, това е най-вероятно една тема, на която трябва да я обърнеш внимание. Дали защо ги чувстваш, защо се чувстваш виновна, или, примерно, дали не си прекалено директна. Така просто си го анализирай за себе си. Да, В благодаря. чата. Ирен казва, непоисканото добро и непоисканите съвети не товарват нашата лична карма също. Аз също го правя понякога, работя с това. Да, и аз стигнах до този извод, че непоисканото добро и непоисканите съвети по-скоро влияят негативно. По-скоро и на нас ни влияят негативно, и на отношенията ни с хората ни влияят негативно. Непоисканите такива неща, нищо, че на нас ни е лесно да си ги кажем на тези, които сме, нали, директни. Не винаги е окей цялата работа, но тук идва момента, в който ние, когато видим какво нас ни притеснява, примерно, или какво евентуално ни е в негатива, или какви чувства изпитваме, дали обвиняваме себе си, дали се укоряваме, всякакви такъв един анализ на нашата личност, тогава може да хванем каква е темата, с която трябва да работим, на какво да обърнем повече внимание. Това е едно ежедневно наблюдение върху нашата личност. Това е израстването. Това е пътя на душата. Едно ежедневно наблюдение, докато не усетите един баланс и хармония отвътре. И да, не всеки ден можем да сме баланс и хармония. И да, не всеки ден можем да сме, нали, дзен,
Няма проблеми, обаче баланса и хармонията трябва да е в по-голямата част от нашето ежедневие. Да го кажем. И когато сме и сами със себе си, трябва да го усещаме. Това е целта. Това е нашата цел. И да не позволяваме, то е пак процеса, нали, на работа, да достигнем до един момент, в който да отстояваме личните си граници така, че да не позволяваме толкова много и толкова често външни фактори да ни влияят. Другите хора, кой какво казал, някаква ситуация, шофьорите на пътя. Много често е това. Караш колата, някой нещо прави и ти избухваш. Защо избухваш? Човека, защо го е направил, как го е направил, нали, ние някак да знаем. Проявлението обаче е наше. Как ние ще реагираме на света и на всичко около нас, това е наше проявление. Това е нашата сянка излиза тогава. Как реагираме? Как обиждаме? Ето, връщаме се пак в началото. Наблюдавайте се. Наблюдавайте се. И сега, ако няма повече въпроси, можете даже да ми ги задавате и налично. Някой, ако се сети, нека да ми пише налично, ако не иска, нали, сега. Вашата изненада е всяка една от вас, защото тук няма как да стане, нали, в видеото, всяка една от вас да се свърже с мен и аз ще ви изтегля. Сега ще ви ги покажа. Аз работя, вие знаете, но аз работя с метафорично-асоциативни карти, които ни помагат да достигнем до подсъзнанието си много по-лесно, чрез асоциации, метафори и асоциации. Аз ще използвам това тесте, което се нарича ИНУК. Това тесте е за нашата личност, за нашата вътрешна същност, нали, за нас като цяло. Това са едни карти, които са с изобразени на тях. Няколко ще ви покажа. Изобразени на тях фигурки, които нямат пол. Нали, всеки може да се асоциира с каквото и да е, както и да е. Дали е мъж или жена, няма значение. Аз ще ви изтегля карта, ще ви обясня как, като ме пишете, за това какви са твоите отношения. Какви отношения са с твоята сянка. Интересно. И на кой каква карта ще му се падне и как ще я анализира. Това е моят подарък към вас. Всички знаете как да ме намерите, така че пишете ми. Може да не ви отговоря сега веднага, защото имам друг ангажимент, но аз ще ви отговоря, когато имам възможност и ще ви обясня точно как ще протече една в чата, да кажем, една мини сесийка с метафорични карти. И ако на някой му е интересен метода в дълбочина, също може да ми пише да ме попита. За него ще ви разкажа с удоволствие. Благодаря ви, момичета! Да не ви задържам повече, на всеки времето е ценно. Ако нямате други въпроси, бих ви пожелала един прекрасен ден, независимо от времето, който където се намира. Един прекрасен ден. Бъдете повече усмихнати. Дайте си свободата повече вътрешно да сте усмихнати и слънчеви. Работете със себе си. Не се оставяйте така на живота, на случайността и да обвиняваме, нали, ред други неща за нашите нещастия. Търсете пътя към себе си и търсете душичката ви какво иска. Много ви благодаря пак. Благодаря за пожеланията. Благодаря, майче. И на първолет, на всички, които коментирате. Благодаря ви, момичета. До нови срещи. Чао! Чао, чао!